Здравейте, приятели! Искам да ви покажа едно много специално място. Сигурен съм, че никой от вас не е бил тук. Намираме се в РВД, в центъра, в София. Повечето хора свързват авиацията с пилотите, но всъщност има едни също много важни хора, с които работим всеки ден и без тях безопасността е немислима. Искам да ви покажа един от тези хора, да ви запозная с Вероника. Тя е ръководител на полети тук в центъра, в София. Здравей, Вероника! Здравей, Марио! Обичайно ние чуваме само един глас и трябва да се довериме. Напоследък този глас е често женски, за което сме много благодарни. Можеш ли да ми покажеш, като си говориме, ти къде се намираш? Къде е твоето работно място? Как се говориме? Разбира се, ето тук са всички конзоли в тази зала. Общо взето всичко изглежда точно така. Това е работно място на София Контрол, но нашето е почти същото. Както виждате, това е основната радарна картина с всички самолети. И това може би е цялата магия. Някой път, когато е лошо времето, хората смятат, че при вас е много стресово, шумно. Вие си викате какво реално се случва при лошо време, например, над София. Най-важна е екипността, както винаги, както между нас помежду си, защото винаги работим по двама. И вие работите по двама. Да, трябва да се разбираме и с вас, с всички останали служби, с София Кула, София Контрол. Най-важното, което дори и тренираме в крайна сметка, е да запазим спокойствие със сигурност поне в гласа си, за да може да ви предадем информацията максимално точно обективно, а пък вие да имате време и спокойствие да си свършите работата както следва. Тоест всичко е подредено, екипно, няма хаос. Има подреден хаос. Подреден хаос. Да. Трябва да си и спокоен и уравновесен, както уточнихме, но също така трябва да можеш да правиш бързи сметки на ум, да можеш да работиш в екип, също както споменахме, да можеш да взимаш бързи решения и точни в кратък период от време, защото постоянно се случват неща, като източници на информация едновременно върват към тебе, трябва други неща да правиш и така нататък. Така че е комплексно. Как изглежда на работен ден? Колко време работиш? Има ли почивки? Колко често се случват тези почивки? Как изглеждат нещата? От тази гледна точка смятам, че условията са доста приятни, защото сме разпределени на 2 часа, общо взето 2 часа работиш, 1 почиваш. Ето тук има много екрани с информация, включително и времето. Ние проследяваме, сателитните снимки. Координираме с метеоролозите, очакваме явленията, но разбира се, изненади има и тогава пилота, както обикновено, взима финалната дума и решение. А сега бих искал да ми покажеш едно работно място, типично работно място. Ти сподели, че работите двама, тук обаче виждам 3 души. Защо сте 3? Може би знаете или не знаете, че и в центъра има различни работни места. И в момента се намираме на София Approach. Какво означава това София Approach? Това е твоето работно място. Какво се случва тук? Точно така, това е моето работно място, София Подход. Както и при вас, така и ние работим по двама. Всеки един от нас има строго лични задължения, чисто по системата, по това точно какво върши в работата, но въпреки това ние се слушаме взаимно. Спомагат. Да, и си играем ролята и на бекъп. Тоест комуникацията е много важна, екипност, комуникация между хората. Тук са двама, а видях на едно друго място, че сте 3. Защо сте 3 там? Там са 3, а понякога и повече, защото има обучение. Съответно има 2 човека екип, един от които обучаем, а трети човек е инструктор. Разбрах, че в момента имате пролетна кампания за набиране на кандидати. Как се случват нещата? Какви хора търсите всъщност? Търсите ли супергерои или... Не да си супергерой, просто може би се оказва по-рядко в един човек да са събрани всички качества, които са нужни. Всеки един човек, който иска да кандидатства, да го направи, защото изискванията не са чак толкова много. Например, най-интересното е, че не се изисква никакво специално образование. Единственото по-строго ограничение е, че трябва да си под 30 годишна възраст. Трябва да имаш диплома, да подадеш документи, да знаеш английски на едно сравнително добро ниво. Така че смятам, възможно е. Разбира се, да. Човек, когато е отворен и иска да намери начин, ще му се отвори пътя. Точно така, много ми хареса. Какво е най-важното умение според тебе за един ръководител полети? Да може човек да се учи, да бъде дисциплиниран. Значи, не е лесна професия, трудна професия, но пък не е невъзможно да станеш ръководител полети. Окей, и се кандидатства и след това как протича процеса? Разделение на няколко етапи, има няколко кръга. Първо е само на документи, разбира се, да се проверят нещата. След това вече се преминава към тестовете в ИСТ. Какво е това в ИСТ? Това е абревиатура, която доколкото знам, в доста държави се използват тези стандартизационни тестове. Съдържа много модули. Първата част математика, бързи сметки на ум, дори малко английски има там, логически задачи. Втората част е доста интересна от този тест, тя е в друг ден, защото тя е симулация на ръководене на самолети в опростен вариант,
като компютърна игра е представено. След това вече има интервюта, има доста психологически въпросници, които се попълват, има медицински прегледи, които трябва човек да мине. Финалният етап вече си е самото интервю тук в предприятието, което е пред комисия и се взима решението на човек за къде да се обучава, как и се започва. Аз мога ли да стана РП? На 45 съм. Не. А защо не? Защо има възрастова граница? Това, което аз съм чувала е, че просто човек е по-способен да се обучи, когато е в тези години. Просто чисто мозъка му действа по-свежо и по-добре. Кой е бил за тебе така най-вълнуващия момент? Помниш ли го? Да, разбира се, но най-ярко помня първия пилот, с който комуникирах на живо, беше жена. Знаеш, летял съм по целия свят. Един от най-професионалните екипи относно РВД, бих казал, е тук. Просто работата, вашата подкрепа, вашата увереност, спокойния глас, всичко, което е свързано с безопасността, е на много високо ниво. Така че, моля те, предай го на твоите колеги. Задължително много благодарим за което. И колегите от София Контрол също всяка година поставят рекордни нива на максимално безопасно обслужен трафик. Сигурен съм, че след нашия разговор ще има кандидати и може би бъдещи колеги. Много ти благодаря. И аз много благодаря за вниманието. До скоро. Здравейте, приятели! Намираме се най-накрая на едно уникално работно място. Това е кулата на летище София. И след няколко секунди ще ви представя едно от най-вълнуващите работни места в света, а именно тук на кулата летище София. И сега се намираме на едно още по-специално място с най-прекрасната гледка. Това е именно кулата на летище София. Искам да ви представя още един ръководител на полети и това е Тихомира. Здравей, Тихомира! Искам да те попитам какво се случва тук на кулата. Хората винаги смятат, че РВД, ръководство въздушно движение, това е кулата. Всъщност има ли разлика между кула и център и какво точно се случва тук? Наистина, както казахте, тук е най-прекрасната гледка от трите работни места, които се намират в нашия районен център тук в София. Кулата е едно от тях, подход и контрол са другите. Някои може би вече знаят, други по-малко не са до толкова запознати. Тук на летище София, конкретно на София Кул, отговаряме за излитащи и кацащия трафик, ролирането. Ние изпращаме и посрещаме самолетите. Супер, много интересно. Колко самолети излитат и кацат всеки ден тук на летище София? Средно тук при нас излитащи и кацащи са около 200 броя на ден. Варира от сезона, от деня, няма конкретен брой. Както знаем, през зимата трафика е много по-слаб и е по-спокойно, докато през лятото могат да достигнат и до 250-60 полета движения на ден. А можеш ли да кажеш твоето работно място? Ето тук имаме две позиции. Едната е на планиращ, другия е на екзекютив. И вие работите винаги по двама, така ли? Винаги работим по двама. Планиращия е по-скоро като подпомагащ, но без него няма как да си вършим работата. Винаги сме по двама при нужда или при по-лоши условия, метеоусловия, сняг. Може да има трети човек, който да подпомага работата на РП. Един такъв ден с трудни метеорологични условия, какво означава за вас на кулата? Със сигурност малко повече стрес, но трябва да запазим спокойствие, просто да сме по-внимателни. В такива дни експедитивността намаля, на първо място трябва да бъдем безопасни. Да, сега съм се питал, особено скоро при страничен вятър трябваше да минем на втори кръг, което до някаква степен е стрес за нас, предполагам и стрес за вас. Да, как оставате така спокойни, този глас, който успокоява и нас, между другото? Как успявате? Когато работим в екипи, знаеш, че до теб има човек, който винаги всяка една ситуация да подкрепи, той е твоите втори чифт очи. Смятам, че всичко протича по план и безопасно, което е най-важното. А всъщност ти се обучаваш, т.е. има и още един инструктор и трима сте или как? Да, докато се обучавам, аз съм прикачена към определения инструктор, който седи ето тук зад мен и наблюдава. При нужда се намесва или аз, ако имам някакъв въпрос или не съм сигурна за дадена ситуация, нова ситуация, се обръщам към него. Когато чуя вашия глас от кулата, кой чувам? Кое е работна позиция? Тази или тази? Да, това е основното работно място. Ние като пилоти ценим много вашето спокойствие, вашия успокоителен глас. Това е много важно и за нас, за което благодарим на теб и на твоите колеги. Хората смятат, че трябва да си супер герой, с супер сили, за да работиш на кулата в центъра. Това е най-важното. Аз смятам, че всеки един човек, който иска да постигне нещо, може да го постигне. Въпросът е, че просто трябва време. Може би на някои хора им трябва малко повече време, на други по-малко. За теб заслужава ли си?
За момента си заслужава. Надявам се скоро да започна да си работя самостоятелно и само времето ще покаже. Най-важното. Ако трябва да наречем едно, кое е най-важното умение на ръководител на полети? Най-важното умение може би е търпението и работата в екип, защото ние работим в екип както с човека до нас, който е планиращ, така и с вас, пилотите. Абсолютно без екипност няма успех. Няма. Безопасността Така е е. абсолютно базирана Да. на екипност. Един последен въпрос имам към тебе. Има ли нещо, което искаш да споделиш на пилотите? Може би вече откакто съм тук, би ми било интересно да дойда, както знаем преди, не знам за момента дали има такива опознавателни полети Има, също, да. да се кача в кабината и да видя реално това, което ние ви даваме като инструкции, вие как го изпълнявате и как протича целият процес при вас в кабината. Още едно супер интересно място. Намираме се в тренажора. Това е едно към едно тренажор, симулатор на кулата в София. И тук се обучават бъдещите ръководител на полети. И виждате, всичко е супер реално. А в следващата зала имаме младежи, които се интересуват от професията на ръководител полети и им се обяснява какъв е пътя и как се обучават. Погледнете заедно с мен тук.